Днес ще изработваме украса за питки от солено тесто. Ще ви покажа как да си замесите тестото, рецептата и как да изсушим цветята. Всички формички, резци и инструменти съм купувала от български магазини за сладкарски инструменти и от китайския сайт AliExpress. Разнообразието е много голямо, но аз ще ви покажа една част от всичко, което съм накупила през годините. Това са сладкарски инструменти, с които можете да си изработите цветя. Това са много красиви бордюри, които могат да се слагат отстрани на питката и изглеждат много добре. Това са 3 размера розички. Можете да се направите голяма, средна и малка розичка. Това са големи листа, има малки листа, има и много красиви цветя. Това са любимите ми маргаритки. От тях имам от най-малкия размер, който е около половин сантиметър до 10 см маргаритка. Това са снежинките, те са ми любими, с тях питките стават изключително красиви. Това са гълъбчета, също и тях ги имам в 3 размера за сватби. Това са много красиви пеперуди, от които имам малка, средна, голяма и най-голяма. Също така има и детски резци, има бебешки, има и за дами. Ето, както виждате, това е рокля, има и чантичка. По принцип тези инструменти са за фондан, но стават чудесно и за солено тесто. Аз предпочитам да украсявам питките си с солено тесто, но в някои от следващите видеа ще ви покажа и украса с фондан. Както виждате, украсата може да е на всякаква тема. Ето, това са малките ми резци, около половин сантиметър до 1 сантиметър големина, които са ми много любими. Има резци, звездички, сърчица, много красиви. Питките стават много красиви, много стилни с тях и украсата е по-семпла. Това са много красиви карамфили, цветя, детелинките, които са ми любими. Също така имам буквички резци, с които можете да си изрязвате всички надписи, които са ви нужни за питките. Имам и цифри, които са за рожден ден и за юбилей. Трябва предварително да си изберете как ще украсите питката. Не трябва да е хаотично и много притрупано, но всичко си зависи от желанието на клиента, разбира се. Понякога ми се налага да украсявам питка с много повече украса, отколкото на мен ми харесва. Сега ще ви покажа рецептата за тестото. Двеста грама бяло брашно го смесваме с 100 грама ситна сол и 50 грама натурално царевично или пшенично нишесте. И двете стават. И 170 мл вода. Замесваме си тесто, което трябва да се получи като пластелин. Много е важно солта да е много ситна, защото ако е едра, тестото ще стане зърнесто и няма да се получи украсата добре. Месим около 5 минути, като леко може да поръсим с нишесте. Както виждате, тестото става много еластично, точно като пластелин. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да получавате първи известия за нови клипове. Както виждате, колкото повече месим, толкова повече тестото става гладко и меко, точно като пластелин. Разделяме тестото на 3 топки, поръсваме ги с нишесте и ги оставяме в хладилник в нейлонова кесия за около 15-20 минути.
Разточваме тестото на около 3 мм дебелина, поръсваме с нишесте и изрязваме с формички. Окрасата подреждаме върху хартия, за да не залепне. Хубаво е да поръсим малко нишесте и върху хартията, за да предпазим от залепване при сушенето. Предварително се нагласете с кои формички ще изрязвате и долу-горе се сметнете от кои формички по колко бройки ще ви трябват, като задължително трябва да се направите и няколко резервни, защото понякога са по-крехки и могат да се счупят. Хубаво е да се купуват резци от най-различни големини, ето както са тези маргаритки. Едните са големи, другите са 5 мм, имаме и по-големи около 5 см, за да стане всичко по-естетично. За пеперудите използвам дръжката на дървена лъжица, за да ги сложа, за да могат при изсъхване, като ги обърнете, крилцата им са все едно летят и стават много красиви. Също така слагам и листенца, за да имат заоблена форма. Аз винаги си правя повече украса, поне за 2 питки, за да си имам резервни, защото украсата след изсушаване е много трайна и издържа до 3, дори и 4 месеца. Украсата я сушим по няколко начина. Може на стайна температура за 2-3 дни или на 50 градуса във фурната за няколко часа. Също така може да се ползват уредите за сушене на зеленчуци и месо. Те също са идеални и украсата става перфектна. В следващите видеа ще ви покажа как да си изработим сватбена питка кошница с украса. Най-важно как да си направим дръжката на питката, как да е в хубава овална, правилна и равномерна форма и как да залепим украсата така, че да не се разпадне. Надявам се видеото да ви е било полезно и очаквам вашите снимки на питки с украса в страницата ми 100 грама любов. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако искате да получавате известията първи. До скоро!